Кола. Кола. Добре. И очи. Очи. Кучи. Уши. Кучи. Куче. Dos. Две. Едно е равно на колко минус едно? Sì, no. Vabbè. Adesso. Ciao. Запиши сам отговора на тази задача. Избери от числата. Дванайсет. 19. Cos'è il 19. Изтри седмицата. 19. 9. Чакай. Тъй, нов ред. 19 плюс 1 равно. Тази планета прави номерира. Как продължаваме да правим планета? Готово ли? Айде си четката. Точно така. Браво. Браво. Още. Ни. Вече не запра. 100. Да. Давай. Браво. Да. Какво ще ни нарисуваш сега? С бялото. То не се вижда малко с бялото. Да, кръг. Айде направи. Кръг. Браво.